It's Google. Okay. Специален четец за Евелина и смартфон. И iPhone не знам. Смартфон. За създаването на една приказка. Вече се стълнил. Но аз съм готова и мога да предам ключовете на семейство Спасови. Те ще бъдат тук след броени минути. Чакай, смартфон. Чаканият момент настъпи. От Емак, всичко е Емак. Към новия си дом. Как се намериха всички, такова бе. Те предавания, ти какво мислиш, да се правят с цел реклама? Как? Рекламата е голема работа. Чак ги пращат некъде. Гледай всички. Аз съм Баби. Долари. Майката къде е? Аз съм бомбата и хилядри. И днес ще ви покажа именно. За вас с огромна любов. Готови ли сте? Добре, хайде след ви. Така, ето го. Се като малко да Така. Това е. Промяната, която виждаме, се доближава дори до най-скорите очаквания мечти. Нарочно. Това е много. То. Новата версия. Oh my god. Е тук. Такова неща. Колкото Макдоналдс и подновяват сандвичите Ето на го. всеки 7 минути, така и Тези неща. Да. И това. И това. правят на всеки 7 минути и да изхвърлят старите. Защото Именно. после самото месо става гадно за ядене. Те знаеш какво правят? Това. Вместо да правят нови сандвичи, нали, както би трябвало на всеки 7 минути, защото ги Именно мързи е. явно. Ти може ли да правиш през 7 минути сандвичи, ти се побъркаш? Айде работа. Ма месото става гадно. Те ги притоплят и слагат там някакви сосове Да не дадиш. Не, да стоят малко сандвичите, да ги направят по-свежи. Самото месо става гадно. Разбираш ли? Кой знае какво месо ползваш там за 7 минути, вече не става за ядене. Започваме от месото. Ма те го купуват. Няма значение. Те Въпросът купуват е, на едро там. щом след 7 минути не става за ядене, въобще няма и да ида повече в Макдоналдс да ям дени. Никога. Това е реклама на това. Не, то по-добре да се знаят тия работи, защото... Айде, яде ли там? То къде друго да яде? Аз ако съм ще да си купа нещо от... Откъде? Там няма Къде? друга. Тя работи на Ботевградското. Там няма къде да има. А да влича и да има, а другите са същите. Това не е с къщи. защото винаги има място за десерт. Всички ние сме различни хора. Така, ето го. Майнкрафт. Само да ги превръща някакси. Очакваш и какво ще ти се случи, когато говорим за твоята финансова важният за нас. Ето ме вече. Да. Да ви. Така. Тук мога да ги свърля. Там е така. Значи, карта, това е. Мана. Така. Това. Абе,
покрай абитурентките, може някоя булка да забършеме. Как? Знаеш ли? Ако Строй. станат повече, ако изкараме повече пари, ще вземем да разлепиме още, да слагаме по входовете, по вратите на Така, входовете. така, правя го на... Защото аз нарочно го направи така, да не е само за баловете, А, е така, за по-добре. всичко. Но пак е така. Преди беше лесно да получиш кредит. Днес можеш да поискаш от банката си почти всичко, дори много да ти върне бърз. вече платената лихва. Сега с новия различен потребителски кредит можеш да получиш обратно 10% от платената лихва, само от Пощенска банка. Това защо не си изяде лещата? Тъй. Але... Въздушно пълно гимач. Така. Креатив. То. Така, и така. Това беше Майнкрафт. Се. Така. Но... Моби жена, който... Висшите магистрати с по 7000 лева заплата. Детски треньор в престъпна група за сутеньорство. От утре по-евтино парно. Ладно. Така. И...